защото това нещо не може да получи всевидимо, колкото и да вали. Скромния, му виках като малък в село Кашим Плевенско. Да ви дай на въпроси на... И по двете, значи новия питлайн по новите изисквания е съвсем различен, много по-голям. 75 метра е дълъг, на 17 метра. Питлайна вече е на две нива, има втори етаж. Под всеки, както знаете, както са отдолу, си има бокса на състезателите на Ямаха, отгоре са шефовите на тима. По този начин, така че е доста сериозно. Това вече е с бетонова настилка, с по съвсем друг начин стои питлайна. Трасето е най-подготвено, както съществува до сега, според мен. Аз стоях бая време там. Добих малко тен черен, да. 92% е с пясък в момента, с изключение на първото и второто качване. Всичко е пясък. Хубавото, че заваля вчера и днеска, тоя пясък точно ще се напои както трябва, нали го, нали, да не се ръси с вода. Така че имаме още една нова отводнителна, трета отводнителна система, която обикаля целия питлайн и свързва основния отводнителен канал с трасето. Има изграден нов път за линейките, за медицинското обслужване в центъра на трасето, тъй като ако в Фаенца имаше такъв път, за линейки нямаше да се отложи състезанието. Там се отложи по тая причина, че не могат да стигнат екипите, ако има контузия в дадена точка на трасето, не могат да стигнат с линейката до там. Така че много неща са направени, благодарение на общината, благодарение на правителството, благодарение на всички, които искат да има България. Конфигурацията не е променена на трасето, с изключение на първия завой след питлайна, понеже той се измести, и трасето е изместено за разширението. То е на три нива, на три тераси. Всъщност дава условия по едната тераса за има един състезател, на второто ниво втори състезател, на третото ниво трети състезател и събират в един скок тримата. Нещо, което много красиво ще се получава. И ще се позволя да допълня, че за състезанията, които ще се проведат през есента, ще функционира нов медицински център, който поради кратко време не е възможно да бъде пуснат сега. Това искам да отговоря и на публикация в някои вестници, в които се коментираше непожелателно факта, че са отпуснати средства за изграждането на медицински център с решение на правителството. Аз мисля, че това е най-добрият начин да бъде направена реклама на България, нашата страна да бъде представена пред нашата. И ние с господин Стойко обсъдихме, че това медицински център може да бъде и поликлиника за селата, нали? Да. Подвижна клиника. Имаме си подвижна клиника. Василев, ти нещо няма ли кажеш нещо да не заспиш, ми е мисълта? Питам само. Фигурират, ние ги заявихме предварително. Знаете, че един месец преди световното трябва да се заявят. Но Николай Кумунов нито имам подготвен мотоциклет, нито Бончо Аврамов, той имаше контузия, знаете, дълга контузия. А реалните шансове на човека, който можеше да представи България, се казва Петър Петров. Лошото, че рожденният му ден не е сега юни месец и няма 15 години, за да мога да има права да участва в световния шампионат. Така че за това двама млади, доста млади състезатели, Йовчев и Николай Колев, които да пробват и да видят къде са в това. Това са нашите юноши всъщност, но няма значение. Въпросът е, че е по-хубаво да са юноши сега да се учат, отколко да участват мъже, които вече. Еми са жените ми, са малко пиарки падат. Те предимно искат да се появят там, да са в Сайварвар, примерно, или да атаковат. И в същото време никакви тренировки нищо не правят и ако тръгнат да тренират между две тренировки пушат. Значи чисто и просто нямат място там. То тук не е модна централа, това е мотокрос.